В емоционално обръщение към руснаците, съпругата на Алексей Навални се зарече да продължи делото му. Тя призова руснаците да се борят с режима на Владимир Путин в името на свободата. Семейството на Навални продължава да търси тялото му, а официална Москва казва, че причината за смъртта на опозиционера не е известна. Юлия Навалния се обърна към своите сънародници с емоционална реч за загубата и борбата за свобода. Тя обвини президента на Русия за смъртта на Алексей Навални и каза, че го е отнел както от нея, така и от гражданите на Русия. Преди три дни Владимир Путин уби моя съпруг Алексей Навални. Путин уби бащата на моите деца. Путин ми отне най-скъпото, най-близкия ми и любим човек. Навалния се закани, че ще заеме мястото на съпруга си и ще продължи делото му. Тя прикани руснаците да не споделят само мъката и, но също решимостта. Моля ви да споделите гнева ми и моята ненавист към тези, които се осмелиха да убият нашето бъдеще. И се обръщам към вас с думите на Алексей. Не е срамно да направиш малко. Срамно е да не направиш нищо. Същевременно майката на Навални продължава да обикаля институциите в сибирския град Салехард. Людмила Навалния не е била допусната в моргата, казаха адвокатите й. После възрастната жена отиде в офисите на следствената служба в града, но и там не успя да се здобие с информация къде е тялото на сина й. Върви разследване. Всичко необходимо ще бъде направено. Не са публикувани резултати, защото няма такива. Въпросът дали тялото ще бъде предадено на роднините не е към нас. Външните министри на Европейския съюз обсъдиха смъртта на Алексей Навални на заседанието си в Брюксел. Те се срещнаха с съпругата на опозиционера и говориха за нови санкции срещу Русия заради репресиите срещу хората с различно мнение. Последните две години демонстрациите бяха потискани. Възрастни жени бяха арестувани и деца изчезваха от училище, защото се казали думата война. Алексей Навални плати с живота си тези брутални посегателства срещу свободата в Русия. Брюксел символично ще промени името на глобалния санкционен режим на Европейския съюз. Сега той е наричан неформално европейския закон Магницки, а вече ще носи името на Алексей Навални. И така, Юлия Навална обяви, че чакат следите от новичок да изчезнат. Поради тази причина и семейството не може да стигне до тялото на Алексей Навални. Решихме да се захванем отново с темата, свързана с това химическо оръжие новичок. И да се задълба малко повече за действието му, за това какво представлява. Поканихме изключителен експерт в ефира ни, експерт в областта на химическите оръжия и боеприпаси. Това е Милко Бернер, който е на пряката ни линия и когото включваме сега. Здравейте, господин Бернер. Благодаря ви още веднъж, че приехте поканата ни. Здравейте, госпожо Линджова. Добро утро и на зрителите на Нова телевизия. Предлагам ви първо да направим една условност тук и за нашите зрители, че ние не знаем каква е причината за смъртта на Навални. Скептичен е света и по отношение на това дали някога ще се разбере истината. Русия се закани да разследва. Но Юлия Навалния допуска, че в момента се изчакват следите от новичок да изчезнат. Затова нека първо да обясним на нашите зрители още веднъж какво представлява новичок. Кога разбрахме за него? Вие сте експерт в тази област на химическите оръжия и можете да ни разкажете повече детайли. Заповядайте. Благодаря ви, новичок. Първо, може би, трябва да започнем с това, че новичок не е едно химично съединение, не е един химичен агент. От наименуванието новичок се разбира една гама от химични съединения, които са с изключително висока токсичност и които са били разработвани в бившия Съветския съюз и по-късно в Русия в периода между 70-те и ранните 90 години. Примерно до 92-3 година. Тази гама от химични съединения, нека условно да ги наречем бойни агенти, всъщност те са бойни агенти, попадат в групата на четвърто поколение химическо оръжие. Това са бойни химически вещества, които са с значително по-висока токсичност от токсичността на VX агентите,
които са от категория, от трета, от трета генерация или трето поколение химични агенти. По своето токсично действие това отново са, така както и G-агентите, зарин, зуман, табун, две газовете, V-агентите, това са нервно-паралитични отровни вещества. Те поразяват нервната система на човека и животните. Механизмът на токсичното действие е свързан с инхибиране на един ензим, който играе изключително важна роля в организма на човека. Това е ензимът ацетилхолин естераза. Нека не отекчаваме. Да, да не сме в тежките детайли. Терминологични детайли, а да го обясним така разбираемо. Тоест, новичок как действа върху организма ни? Какво поразява? Само да припомним тук, че всъщност токсиколози един път спасиха живота на Алексей Навални. 8 дни, ако не се лъжа, беше в кома, лекуваше се в болница в Германия. Абсолютно. Именно. Поразява нервната система, най-общо. Поразява нервната система на организма, блокира нервните пътища, при което настъпва спазъм на мускулатурата на тялото и оттам насетне настъпва в най-тежкия случай смърт поради задушаване, но дори и да не се развият по толкова тежък начин отравянията с нервно-паралитични отровни вещества, последствията за организма са изключително тежки. Това са наистина много потентни токсични вещества, които увреждат организма на много нива. Тук искам да ви попитам за следите, понеже наистина се захванахме с новичок отново да разкажем за това химическо оръжие покрай думите на Юлия Навалная, че се чакат следите от новичок да изчезнат. Колко дълго остава следа от новичок в човешкия организъм? И всъщност химическо оръжие ли е това? Наистина ли можем да го наречем по този начин? О, категорично. Новичок е химическо оръжие. Като минимум, да. По наличните данни, 5 агента от тази категория, от тази гама от химични съединения, са били военизирани. Такава е изначално идеята на разработването на тая група химични, т.е. синтеза на тази група химични съединения. Те да бъдат с по-висока токсичност, трудни за откриване с средствата налични в тогавашния противник НАТО и с значително по-трудно третиране в последствие. Т.е. от една страна трудни за идентифициране, от друга страна трудни за лечение, с изключително висока токсичност. По отношение на следите в организма, трудно е да се каже колко време биха могли да бъдат детектирани такива следи. Зависи от множество фактори. Зависи включително от състоянието на организма на пострадалия в момента на приемане на отровата. В какви условия... Количество, сигурно. Количество, разбира се, по какъв начин е приета отровата. Всичко това оказва влияние в последствие по отношение на идентифициране на отровата. Но трябва да се отбележи, че съвременните средства за анализ, включително на биосубстрати, са толкова съвършени и толкова информативни, че би било действително трудно да бъде скрито наличието на такива агенти в тялото на жертвата. Тоест, стига да има желание и воля да се провери дали има подобно химическо оръжие в организма на Навални. Ако, пак повтарям, има воля, това нещо би се доказало. Въпросът е да се провери. Категорично, още повече. Да, продължете още повече. Още повече, че тялото на господин Навални е в наличност. Той е някъде и специалистите в Русия имат всички възможности да
вземат необходимите проби за изследване. Последен въпрос имам към вас и пак тук правя оговорката, че вие сте експерт в областта на химическите оръжия и боеприпасите. В никакъв случай не ви вкарвам в разговор на токсиколозите, на хората, които се занимават точно с токсикология, прощавайте, и са лекари. Но възможно ли е, понеже излезе една информация за това, че вероятно тромб е причината за смъртта на Навални, възможно ли е тази отрова да предизвиква и такова състояние на тромбози? Не бих желал да спекулирам, но не мисля, че това е типичен симптом на отравяне с нервно-паралитични токсични вещества. Да. Казвам го, отново упоменавам, че всъщност информацията за тромб като евентуална причина за смъртта на Навални всъщност идва като информация от руската страна, от Русия. А за това тепърва виждам, че и различни европейски държави вече предприемат действия и настояват за отговори от страна на Русия. Ако трябва да завършим тази тема, как ще обобщите всичко това, което наблюдаваме в момента като процеси? Русия с войната в Украина, новината сега за смъртта на Навални, арестите на хората, които искаха да почетат паметта на Навални. И с това да завършим. Как да ви кажа, това разбира се не е нормално състояние на обществото. От години наред руското общество се нажежава до бяло. От години наред руското общество е подложено на една много тежка пропаганда. За съжаление, големи части от това общество се поддават очевидно на тази пропаганда. За съжаление, този акт на насилие над Навални в някои от средите на руското общество се приема като проява на сила на държавата. И това се оправдава. Което е страшно. Това означава, че започват едни процеси на деградация, които не могат да доведат до нещо добро. За съжаление, отново, руското общество е подложено на една много тежка пропаганда, можем да я наречем промиване на мозъци. И този процес постига своите резултати, очевидно. Благодаря ви много, господин Бернер, за това, че приехте поканата ни. Още веднъж го казвам, като експерт в областта на химическите оръжия и боеприпаси. До нови срещи ще ви очаквам, разбира се, и в студиото ни. Сега, уважаеми зрители, погледнете.